Здравейте, приятели! Аз съм Мартин Аз съм Златин. и вие сте с подкаста Create. Днес ще си говорим за инфлуенсърите и тяхното влияние върху нас. Под инфлуенсъри нямам на предвид само инфлуенсърите в Instagram, които си качват снимки с цел да позиционират даден продукт. Говориме актьори, говориме спортисти, музиканти и подобен тип хора, които със социалните си мрежи и другите атрибути, които ползват, имат власт над масата. И ще започна с това, че най-лесният начин да контролираш едно общество, когато издигнеш в култ даден човек, на който да поддържават, и той в последствие да позиционира дадени мисли и желания в другите хора с това, което говори, това, което прави, това, което пее и доста други неща, които се обгръщат в много широк мащаб. Говориме влияние на подсъзнанието, влияние на съзнателното ни мислене, влияние над нашите желания и доста широк спектър от влияния върху нас. И ще започна с един въпрос. Каква е разликата между позитивния и негативния инфлуенсър според теб? Според мен основната разлика е намерението на този човек. Все пак той защо прави това инфлуенсване? Защото в края на кращата това е една манипулация. Той предава информация и позиционира, нали, било то продукт, идея, мисъл, концепция, и неговите последователи, особено когато са много, те се влияят от това нещо. И съответно намерението на този човек, може да той го прави за добро, може да го прави и за чисто за лично блага, без да се интересува от това дали е за добро или за зло. И най-простият пример е наскоро, последните години супер много спонсори на всичко, което се случва около нас, било то световно по футбол и така нататък, са компании за залагания, бетинг сайтове. И инфлуенсърите, които не пуга и тяхното намерение е просто нека да спечеля някакви пари с това, че имам последователи, те подхождат по този начин, един вид безотговорно, и просто спамят това, което им е казано за пари, без да се замислят за последствието. А има други, които отказват да бъдат такъв тип влияние върху последователите си, и тези хора имат много положително влияние върху хората. И знам, ние следваме един много любим пример с Кристиано Роналдо на една пресконференция, която той махна количката и каза: искам вода. Което супер еднозначно означава, че той не иска да влияе по този начин на неговите последователи. Иска откровено, искрено да им каже: пийте вода, не пийте тази количка, тя не е здравословна за вас. И затова той е на това ниво толкова дълго време. Тоест, искаш да кажеш, че има хора, които не се замислят за това по какъв начин да помогнат на техните последователи, а само единствено как да монетизират дадената реклама, която са получили под предложение от различен гейминг сайт или продукт или нещо от сорта, което съответно ще им донесе финанси, и независимо от това, че те даже не са го пробвали, не са ресърчали какво е неговото действие, го рекламират и се опитват да го позиционират на техните последователи. Това за теб, което разбираме, е негативното влияние на инфлуенсърите. Ами, това е най-често срещаното, безотговорността. Нали, разбира се, има хора, които са злонамерени и откровено и чисто манипулират хората. Смятам, че те са малка част от инфлуенсърите и не бих се фокусирал толкова върху тях, защото един здраво мислещ човек, според мен, може лесно да ги различи и да не се подава на тяхното влияние. А не мислиш ли, че точно обратното се опитват да направят? Да отнемат от самия човек да вземе дадено решение, като му позиционират даден инфлуенсър, който му допада, така че дадения инфлуенсър да вземе решение вместо него как да изглежда, как да се облича, как да говори, какво да прави. Това не е един лесен начин, така че да установиш влияние над хората. Мисля, супер елементарен, който е лесен и не е толкова вглъбява, защото, нали, както Сократ го е казал: служете истината пред очите на хората и те няма да я видят, защото, нали, ти я виждаш, обаче не я признаваш. И това е нещо, което е интересен начин да се влияе на масата точно по този начин, защото всеки един от нас знае, че
в един даден момент някаква реклама или някой човек, който следва в социалните мрежи или по телевизията сме видели, по някакъв начин е повлияло на нашето мнение за даден продукт, дадено място, на което искаме да отидеме или каквото и да било. То това е идеята, че по този начин, нали, отнемат съответно решенията от дадения човек и позиционират нещо, което, нали, го издигат други хора на култ и че е готино да се прави и хората следват тези трендове, така наречени трендове, да отидеш някъде, да направиш някакво предизвикателство и точно поради тази причина това нещо бих казал, че е много негативно върху чисто психическото влияние на дадения човек, че отнема влиянието му на него върху неговия живот и повечето пъти той го прави точно поради тази причина, нали, че това е овчето мислене, нали, на масата, като другите го правят, да, и аз ще го направя. И точно така позиционират дадени мисли и неща, които искат да под неща, пак казвам, продукти, може да е музика и това, което искат подсъзнателно да ни повлияе в нея, както инфлуенсъри като Cardi B, като Nicki Minaj, за мен общо взето музиката и това, което правят е супер негативно и се оговорят на малките деца, нали, няма да казвам нецензурни думи, покажи си еди какво си, плесни си еди какво си, на еди кой си му еди какво си, мисля такива неща, които за мен лично подрастващото поколение, което ги слуша и достъпа, което те имат до неща, до музика, до порно сайтове, до реклами на продукти и всичко, което се опитват да им позиционират медиите, социалните мрежи. Това супер много чупи психиката и наврежда на хората, на това какви ще бъдат те за бъдеще. И според мен точно нашия подкаст и това, което искаме, то не е само нашето, а и ваш. Идеята ни е да направим точно това нещо, да покажем и другата страна, другата гледна точка на това какво се опитват да правят с хората, този голям експеримент и това каране хората да бъдем консуматори, а да не осъзнаем каква е нашата истинска сила вътре в нас и какво може ние да направим в полза не само на нашето човечество и като цяло в глобален мащаб. И под глобален имам на предвид не само на планетата Земя, но тук изпадаме в много по-дълбока тематика, която ще направим подкаст по-напред за нашето мислене чисто галактически, как стоят нещата. И имам друг въпрос. Да, искам първо да дам един пример, защото ти каза много добре за гейминг индустрията в България и това как дадени хора се опитват да монетизират точно това. Например, Иван и Андрей. Всеки ги знае от сблъсък, нали, там започнаха да изгряват като звезди, отделно фермата и други предавания, които са били водещи. Нали, те имат някакъв статут пред хората и най-важното нещо, което те са главните рекламни лица на Bulgarian Wants You. Това е платформа за работа, която казва, нали, младите българи да остават в България и че дадени фирми искат те да работят и да заплащат добра заплата. И изведнъж те се появяват на реклама на казино и опитват да позиционират казиното и обяснете ми къде е баланса, какво искат да направят. Да останеш в България и да работиш работа, която е добре финансирана и би ти дал нужните финанси, така че ти да можеш да живееш нормално в нашата държава и да можеш да помагаш на другите и да отидеш да си изиграеш последните 100 лева в казиното, като ти казват, че можеш да спечелиш. Точно за това говорим. Да, и тук вече има разминаване на приоритетите. И съответно нещо, което аз много често казвам на хората е да не съдят другите хора по техните думи, а да си задават преценка за тях по техните действия. И това, което ти каза сега като пример, ако човек малко повече се замисли и погледне действията на хората, ще разбере наистина може би каква е тяхната по-дълбока причина. А пък това, за което преди малко засегна като тема, става въпрос все пак за едно малко по-високо ниво на кукловодство и тогава те инфлуенсъри, за които говорим, те са просто самите кукли, които са позиционирани да водят обществото в една пътека, която е удобна и те по този начин биват много по-лесно контролирани и водени
както едни овце биха били водени да пасат и да се върнат и така. Нещо, което всеки един от нас е попадал на инфлуенсър, така бих го нарекал, е Андрю Тейт. Всеки един от нас е чувал, попадал на негов клип, дори да не знае неговото име, го е виждал в социалните мрежи. Той много нашумя с негови изказвания, обаче в един даден момент, като се замислиш, той какво се опитва да каже. Той се опитва да каже, както преди малко с теб си разговаряхме, докато пиех на кафе, че той иска да покаже на мъжете как да бъдат мъже. Наистина мъже. Това, че дадени жени, които се опитват да обърнат точно това и за тях е по-удобно мъжете да не бъдат толкова силни като личности, за да могат те да манипулират, да влияят, но това повечето от вас може да ви тригърне, но е точно така. Ако се замислите малко повече, един мъж какво трябва да е като цяло? Трябва да е водещата фигура в семейството. Под водещата фигура нямам на предвид това той да казва и да прави и семейството, в смисъл семейството, жена му да следват абсолютно всичко, което казва той и прави. Идеята е той да бъде водещата фигура, която да помага и да бъде този фундамент, така че семейството да бъде здраво стъпило на земята. И вече жената да помага с решенията. Самата дефиниция на жената. Тази енергия, която има, да придаде на мъжа, така че той да бъде по-добър и да може да превзема. Защото ние сме завоеватели. Мъжете сме завоеватели. Опитваме да превземаме. Искаме повече да осигурим не само за нас, и за нашите семейства. Нещо много... Аз съм се замислял върху това и искам да ви го кажа. Мъжете защо искаме успех? Повечето мъже. Искаме успеха, за да го дадем на нашите семейства, на нашата жена, на нашите родители, на нашето дете. А в даден момент жените защо искат успеха? За да бъдат bad bitch. За да не бъдат под влиянието на мъжете. Нека малко се замислиме къде отива идеята за семейство, идеята за равноправие, идеята за това, че и мъжа и жената трябва да имат комуникация между себе си, да решават дадените проблеми в семейството. Изведнъж мъжете искат да дават, а пък изведнъж жените искат да работят, да бачкат здраво, Това се създава и виждаме колко много в момента жени се опитват да бъдат мъже по някакъв начин, да бъдат кариеристи, което няма нищо лошо. Не казвам, че има нещо лошо, обаче не по тази дефиниция, да искаш да го искаш само за себе си. Ако наистина работиш здраво, искаш да го дадеш на твоето семейство, да помогнеш на твоя баща, майка, това е окей, обаче ако го искаш само за себе си, това не е много егоистично. Да, тук става въпрос вече малко за смяна на ролите, защото все пак в природата има един такъв естествен баланс между мъжката и женската енергия. Тук не става въпрос конкретно за половете, мъж и жена, но по-конкретно и за това в какво се изразяват нашите естествени наклонности като полове и за какво сме създадени и какво ни идва отвътре да правим. На жените не им идва отвътре да бъдат авторитет, лидер, да бъдат следвани и да ходят напред първи пред войската. На тях им идва отвътре да бъдат грижовни, да следват морални ценности, да помагат. И това не значи, че мъжете не правят това нещо, но просто на тях им идва отвътре малко по, както ти го казвали, да превземат. Не в смисъла Кингис Хан, а в смисъла просто да създават и да градят нови възможности, да създават и да трупат блага и богатства, които да бъдат в полза на семейството. И не смятам, че това, което се вижда в обществото да върви в посока, малко смяна на ролите, размиване на границите между мъж и жена. Много жени виждам, които слагат на много висок пиедестал кариерата си и за съжаление след това страдат, понеже не са се реализирали като жена. А това отвътре ги дърпа, но по някаква причина те не го правят. И много мъже по същия начин не са толкова успешни
и не развиват толкова мъжките си качества и след това страдат, понеже те не са реализирали това, което им идва отвътре, да постигат успех най-вече. Потенциала. И сега искам да дам един много вещ пример от това, което се случи в света като цяло. Ще дам пример с войната в Украйна. Всички феминистки движения спорят за това, че трябва да има равноправие и между мъже и жени. За което до някаква степен, ако не вкарват всички подсъзнателни неща, които те се опитват да направят, така че да отнемат властта от мъжете, да отнемат мъжкото от мъжете и те да станат, да обърнат съответно целият курс на human nature, буквално. Добре, къде са феминистките, когато нали искат равноправие? Като стана войната в Украйна? Кои първи се тръгнаха? Жените и децата. Директно изчезнаха оттам. Да, и кои отидаха на бойното поле? Мъжете. Тези мъже. Само отидоха, те са задължени и ги взимат и ги пращат. Точно така. Добре. На тях не им е позволено. Обръщам се към всички феминистки. Защо вие не отидете там? Нали искате равноправие? Ето, мъжете какво правиме? Защитаваме нашата родина. Украинците какво правят? Защитават тяхната родина. И аз съм супер удивен какви мъже има, защото ние сме една кръв, общо взето с тях. И съм си общувал с украинци, които са в България, и виждам как те искат да защитават тяхната родина, за да можат да посигурят семействата си. И после аз съм много ме тригърва това нещо. Къде са феминистки, ще отидат те да се бият? Да рискуват живота си. Както правят мъжете. Мъжете не отричаме силата на жените по никакъв начин. Ние не можем без вас. Не можем без жените. Вие до голяма степен осмисляте нашия успех като мъже, защото вие ни давате семейството, децата, които осмислят целия ни живот до някаква степен. Аз си признавам, не виждам моят живот без семейство. Без стабилна жена до мен, която да ме обича и да ме подкрепя, както и аз нея. До деца, това искаме мъжете, не искаме нещо вау от вас. Повечето, това е моята гледна точка. Искаме да имаме една стабилност в нашия дом, в която като се приберем от работния ден, да може да си поговорим с вас, да ви обърнем нужното внимание, което вие имате нужда, разбира се, като нежен пол и като жени. Да се опитаме да поговорим с вас, да водим един нормален диалог, да питаме как е минал вашия ден, защото в даден момент вие имате огромно значение за нас. Вие ще отгледате нашите деца, както с нашата помощ. И това преобръщане на инфлуенсърите да показват точно обратното нещо, че жената трябва да е bad bitch и да контролира мъжете по някакъв начин. Не, хора, това не е нормално. Жената не е идеята да контролира, а да помага. Както мъжът да помага на жената. Не трябва да има война между половете. Това е огромна грешка, която в момента се позиционират. Как е най-лесно да разделят обществото, точно като обърнат мъжете срещу жените и жените срещу мъжете, като позиционират дадени инфлуенсъри да говорят за това. Ето, една личност, която наскоро прочетох за нея, много красива жена, която е феминистка. И изразява себе си и нейните мисли, като ходи и се съблича на публични места. И прави удоволствие на мъжете. И аз не намирам логиката, защо го правя. И
държи плакати, нали, жените, пауър и еди какво си. Като прави удоволствие мъжете да гледат. Не намирам логика. Няма как да не говорим за това нещо, защото е наистина много наболяло в момента и виждам огромните проблеми на младите момчета и мъже, така че да имат устои, които да искат те да градят. Да, наистина проблема не е само в жените, а как можеш да контролираш едно общество, като отнемеш силата от мъжете. Да, тук става въпрос все пак за размиване на границите и чупане на баланса. Защото все пак ние сме един отбор, всички хора, мъже и жени, и всички имаме определена роля, която да играем. И ако почваме да си сменяме ролите и да се размиват границите и вече хората не само да си сменили ролите и да не знаят точно каква е тяхната роля, тогава вече обществото отслабва като една колективност и почва индивидуално всеки да се бори сам за себе си, да търси някакъв успех и тогава вече се губи смисъла. А смисъл, както ти каза, основно е това да се създаде едно семейство и хората да бъдат щастливи и да се подкрепят един с друг. Да помогнеш. Не е ли това идеята, когато имаш този успех? За какво е цялото знание и всичките финанси, само за себе си да ги държиш? Въобще не е това. За мен лично аз искам успеха, за да мога да го дам и на другите. Да отворя вратите и на другите. Да покажа как могат да бъдат и те успешни. Както на мен ми беше помогнато, така и аз да помогна на хората, които искат да израстват. Да бъда този пример, който много деца в момента имат нужда. Че все още има млади хора, които наистина искат да се развиват и искат да градят кариера, да градят семейство, да бъдат устойчиви, да помагат на другите и наистина да го правят с доброта и желание за просперитет, не само на себе си, а на цялото общество, на колективното съзнание. Много ясно, че ще искам моята жена до мен да бъде успешна, да бъде щастлива, да има нужното пространство, да може да се чувства ползотворна като жена. Моето дете не да търси примерите и да търси героите в детските филмчета и в TikTok, в инфлуенсъри, които се опитват да позиционират неща, които за едно дете му чупат съзнанието, а да гледа и да казва: татко ми направи това, татко ми изгради къща, която да живееме, татко ми има собствен бизнес, татко ми е моят герой, татко ми помага на другите, татко ми се грижи за майка ми, грижи се за мен, грижи се за моето семейство, грижи се за родителите си, помага на хора, които имат нужда. Моите деца да намират героя не в Супермен, Батман и модерните герои, даже не съм гледал детските филмчета, не знам в момента по какъв начин се опитват да позиционират някакъв контрол. Дисни особено, там е... Да не говориме. Мисля, ще говорим в някой друг подкаст. Искам аз да съм пример за моето дете. Да, все пак като мъже нашата роля е да бъдем пример, да бъдем, както ти кажа, герои. И най-добрият начин, по който може да реализираме тази наша цел, е да развиваме себе си. Затова правим и този подкаст, да ви споделим това, което ние сме научили и да може и вие да можете да се развиете, да научите нещо ново. Надяваме се това, което споделяме, да ви е полезно и да може да дигнете левел, да разберете нещата в дълбочина и да с тази придобита осъзнатост и знания и умения да можете да бъдете и вие герои, да бъдете вие пример за вашите близки, семейство, деца, родители и всеки, който е около вас. Защото ние можем наистина да дадем много на хората около нас, ако развиваме себе си. И това е, според мен, единствения начин хората като колективно съзнание да израснем и да променим света към нещо по-добро. Напълно съм съгласен с теб и виждам
хората как си пожелават дадени неща и те се случват. Преди от много дълги години Джордан Питърсън говори много за това как мъжете трябва да бъдат наистина мъже, да се развиват, да поглеждат, помага на много хора, той е клиничен психолог и за мен лично той е на моята маса от ментори, които много са ми помогнали през времето да придобия една представа за света, който ме обгражда и за това като дефиниция един мъж по какъв начин трябва да влияе на него и на неговото семейство. И хората в момента спряха да обръщат толкова много внимание до някаква степен на Джордан Питърсън и света им поднесе Андрю Тейт. Да, един вид подобни концепции с друго лице. Точно Малко така. по-сурови, може би. По-агресивни. Да, може би малко по-приманлива персоналност. Точно да. Пари, коли, Да. жени. Това е нещо, което интересува младите и когато Джордан Питърсън не е толкова интересен за тях, тази информация стига до тях по друг начин. Но концепцията е същата. Развивайте се и станете силни мъже, които да променят този свят и да го направят по-добър. И в момента се замислям в човешката история. Колко много дадени мъже, които са били силни фигури, са променили като цяло въобще хода на това, което се случва около нас. С решенията, които са взимали и силата, която са прилагали, и те са знаели, че ще жертват себе си, но ще помогнат на другите. Сократ му дават две възможности. Да промени неговата логика и това как неговата философия коренно да промени, да започне да говори и да прави нещата по различен начин, за да бъде удобен на някои хора. Или да изпие чаша с отрова. Той изпива чашата с отрова, защото знае, че нещата, които казва, ще помогнат на поколения за напред. Съзнателният избор и решение на един интелигентен човек, който е променил хиляди животи с това, което е говорил, с неговата философия. И той се е жертвал точно поради тази причина, да помогне на нас. За това говориме. Велики мъже, които са променили коренно историята, която в момента и времето, в което живеем, е точно толкова удобно и лесно поради тази причина. Моя дядо на баща ми, бащата, е участвал в Втората световна война. И аз докато бях малък имах пример с това да гледам неговите медали. И си играех с неговите медали. И това според мен е един много силен фундамент, който ми изгради като характер. Играех си с медалите на дядо ми, снимките от войната, които той имаше. И ги гледах. И той съзнателно е платил цената след войната, заради войната, която е и условията, които са били там, е заболял и е починал. Но той съзнателно е платил тази цена, за да може да подсигури аз да съществувам, моя баща да живее в свободно време. Завоеватели. Това са инфлуенсърите, които никой не говори за тях. На мен е един от любимите инфлуенсъри, както каза с Сократ, той е същия пример на практика. Просто в друго време и в друга роля на Мохамед Али. Той до голяма степен също е жертвал себе си и кариерата, за да може да каже не на това, което се е случвало тогава с войната в Виетнам. Не знам дали ви познате историята, но фактически те не са искали да имат чернокож шампион по бокс. И са искали той да промотира войната, но той не е искал да бъде
да подкрепят такава пропаганда. И те са се опитали да го задължат да отиде, за да не се състезава в бокс. И той е отказал да бъде на бойното поле, защото за него тази война е била безмислена и фиктивна. И съответно те го затварят в затвора. И той не може вече да е боксер. Те са си постигнали целта по един или друг начин, но той не е поддал на напрежението. Така че това, което той е направил, е била една голяма саможертва в името на това да запази себе си, чистотата си и това, в което вярвам. Силна фигура. Силна фигура, която е показала, че когато си силен мъж и изграден характер, можеш да помогнеш и да промениш хиляди животи. Като не приемеш да позиционираш това, което те кара да правиш. Съзнателно и да позиционираш мислите и желанията, които виждаш, че обществото има нужда от тях. Смисъла в това да бъдеш силен характер. Айде, ще говорим за спортисти. Започнахме за спортисти. Всеки знае Кристиано Роналдо. Пак ще го дадем като пример. Всеки вижда крайния вариант. Успешен Кристиано, който в момента взима по 200 милиона на година. Обаче каква е разликата между Кристиано и Килиан Ембапе? Една от новите звезди на модерния футбол. Кристиано Роналдо е изграден характер, който е преминал през много трудности. И за да бъдеш на такова високо ниво толкова много години, ти трябва да бъдеш много силен характер. Много силно мъжество. Психически този човек е на доста високо ниво и показва доста устойчивост в характера си, което наистина е такъв пример. Той е такъв тип инфлуенсър, от който бихме искали да имаме повече, както Сократ и Мохамед Али, така и Кристиано, и се надявам да има още много такива, които да ни водят в прав път. Благодаря ви, че бяхте с нас и слушахте нашия подкаст. Ще ви най-сърдечно първо искам, наистина се радваме, че гледате това, което правим и съдържанието, което се опитваме да позиционираме в мрежата. И много ще се радваме да повлияем и искаме да повлияем на много хора. И затова бих ви помолил да споделите нашия подкаст на вашите приятели, да лайкнете подкаста, да го шернете, да споделите, да направите всичко възможно така, че повече хора да достигнат до него, да се абонирате с камбанка, за да не изпуснете някои от нашите епизоди и ще се видим следващия път. До скоро. До скоро.